Ивке, представям си, ако можеш и да пееш, какво ще да стане. Добро утро, свят, добро утро, България. Ивка Бебел на фон, вече съм на българска земя и след по-малко от 12 часа имам рожден ден, в момента че са 6:50, но не съм се качвала в колата ми от може би месец и сега ще си видя Куба. Истината, че е супер студено. Искам всеки един от вас да ми напише кога има рожден ден и има ли веснички тук. Останете с мен. Какво правиш, любима моя? Ма здравей, ма! Здрасти, сети ли се кой се обажда? Здравей, любов моя! Какво е това? Истината е, че отново нямам аутфит за до вечера за рождения ми ден. Иначе сложи дреско. Иначе аз съм сложила дреско, да. Червено. Сложи ли си червено, бе? Сложи. Но до вечера. Аз съм с леопард. И съответно Теди ми е направил подарък, който за пореден път ще му облече. Искам само да ви кажа, че на рождения ден на подкаста бях сложила дрес-код черно и бяло. И нямах бяло. И той ми подари едно бяло сако. Трябва ли да махна панелка? Развържи я. Не искам. Чакай, че я снимам. Не. Не, ще трябва. Няма стане. Нищо да, аз после пак ще се вържа. Тук има ли послание? Сложил ли си ми или не успях? Дай да не прекаляваме рано сутрин. Желай картичка, знаеш, че събирам карта. Да, знам. Сега, я да видим. Правя анбоксинг да спревърим косата малко. Малко, слушай вътре. Добре, айде. Мале, колко е яка това е. Не пишете в коментарите, ще ми отива ли я да хода да я меря, май. Айде да примери. Яре с косата. Добре, айде. Имаше нещо за качайка. Никога цвете не ми подари, с мене танцува един път дори. Беше глупо с тебе. Да си имаме бебе. Защо така сме зле разпределени? Айде на снимки. Имаме снимки с Lady Zone от BTV в студентски парк. И закъснявам 10 минутки. Ето ги нашите приятели от Lady Zone. Здравей, кажи здравей на хората в YouTube. Здравей на хората. Ето най-важният човек. Ето това е нашата снимачна площадка. Имаме фен. Това е моят фен, който се е абонирал за канала от първия момент. Искам само да ви напомня, че искам да се абонирате за канала, за да може да продължаваме да правим такива готини неща. Ти си човека с камерите. Ти си общак, значи всичките оператори винаги са общаци. Обичам всичките ми оператори. Ще ви дигна заплата от 1 януари. Почвам да глобявам в евро. И така, скъпи приятели, време да отидем на лазерна епилация. Колегите от BTV отидаха малко да се почиват. Исках да ви разкажа историята защо всъщност до вечера кода е червено. Всъщност бях в Бали преди, може би, 2 месеца и бях на един лечител. Та лечителя ми каза, че трябва да нося предимно червено заради това. Вижте какво си купих. Значи, хора, аман от посадница, разбирате. Аман вече. До кога ще продължаваме така да я караме? Любов моя. От колко години се познаваме? 4. От 4 години. Аз съм същия Темарут, а тя все по-хубава. Дами и господа, вече сме при Марти. Всъщност Марти е при нас. И специалният ни гост. Здравей! Здравей! И така, току-що приключихме подкаста. Сега отивам на друг подкаст, защото съм гост. Така че искам да ви кажа. Хоста на подкаста е много секси, красива жена, която участваше в Ергена. Напишете ми в коментарите коя е тя. И вече съм на едно страхотно място, както виждате, добре осветена съм. До мен е участничката, за която ви питах. Сигурно съм, че вече сте познали къде съм. Юху! Ще бъда на гости, така че отивайте да се абонирате за канала. Носиш ли ми контра? Здравей! Искам само да кажа, наистина, на всички хора, защото снимам влог, на всички хора, които те първа започват да снимат YouTube или каквото и да било, винаги си намирайте готин екип и готини хора, които да са до вас, да ви търпят всичките лоши, лошия ви нрав. И сега е момента да благодаря на моя екип. Благодаря ви, хора, че ми търпите всички цикли, бивши гаджета. Всичко ми търпите. Благодаря ви. Нейно величество. Ето се. Анастасия, здравей. Много си готина. Ще ти направя магия. Лукс! Вау! Колко е яка!
хора, ако не знаете, слагаме конец в устата, докато ни шият. За да си останем умни. Така че имам конец в устата във всеки случай, но преди малко направих беля. Клекнах. Изпроска проклята. Ей това. Имаме ли го? Да. Някой да си снимава бързо. Извинявай. За много години, 12 часа точно на 19 октомври. Ето, аз на 26 остаряла, помадряла, по-красива, милиони гледани. Държи да си ми жива и здрава, много успешна и щастлива. Посрещам го на пътя, тебе няма да те снимам, ти си шофьор. Сега не става да се чуят хората, кой ми е шофьор. Чакай, ще покажа ръка, само ръка ще покажа. И сега, отутре клюките. С кого се вози Ивка на рождения си ден на магистрала Тракия? Работи. Искам да благодаря на всички хора, които са тук и са се абонирали за канала и всички хора, които са ме подкрепили през годините. Много е важно за мен да имам такова голямо поприще, в което да мога да се изявявам и да правя това, което обичам. Ето ви момента, в който слагаме едно страхотно начало на първия партията на Ивка. Ивка Певе, Ивка за тебе, от всички готини приятели и колеги за Ивка. Страхотен букет. Толкова си напориста и толкова си амбициозна, че представям си, ако можеш и да пееш, какво ще да стане. Емо, жени като Ивка искат свобода. Колкото повече ги пускаш на свобода, толкова повече идват към теб. Ема, не си жена, която може да спи сама. Ема, приведена, за да превърне нощта. Искам една песен, на която съм плакала, на която съм се радвала, на която наистина съм изпитвала всички емоции. Може ли да направиш едно? Къде беше ти? Ти не знаеш как плакала за теб. Ти не знаеш как съм чакала. Ивче, за тебе специално. Много те обичам, бъди щастлива. Разбираш по живота, карай го се така. Хора. Много ми е добре. Като цяло, в момента че са 1:13, отивам да черпя момчетата, защото
трябва да ги почерпя. Може би разбирате, че не съм в най-добрата си фаза. Иска да ви кажа, че е добре да сте хапнали малко преди да пиете водка. Няма да започна с здравейте, приятели, но ще кажа, че ще правим унбоксинг. Първи подарък. Това не е един от любимите шоколади, благодаря. Много мило, нямам търпение да ми се лепне на дупето. Втори подарък, чакай сега. Това е за хора с висше образование. Аз още такова нямам. Няма да видим. Гледай. Всяко хубаво бело е направено, за да бъде съблечено, така че това ще бъде съблечено. За 7,5. Шоколада е 10 от 10. Белето имам забележки. Следващия подарък е... Ивка обича парфюми. Това е един от парфюмите, всъщност, които бяха от първите парфюми в живота ми. Майка ми купи първата обувка и ето го, Юли идва. Аз имам ключ, но... Ти имаш ключи, реши да чукнеш. Така работят хората. Така че да, обувката е един от първите парфюми, които получих като подарък и всъщност майка ми го подари за 15-ти рожден ден. Така че да, един наистина от любимите им парфюми са 10 от 10. Заповядай, може да влезеш в видеото, няма никакъв проблем. Да зад камерата. Я да видим тази сянка как ще ми седи. Чакай сега, тя от коя страна? Ето. Това ти е челото. Това ми е челото. Как е? Отива ли ми? Няма напишете в коментарите дали ми отива. Готина ли съм? Сега имам парчем. Опа! Това подарък е 10 от 10, много ми харесва. Това е тежък. Няма да видим сега, това е от Юлката подаръка. Искам да ви кажа, че това са първите микрофони от Ивка ББ подкаст. Така че тези микрофони са много специални, сантиментално и съвсем скоро ще бъдат положени в студиото. Много яко, благодаря ти, Юлка. Много сантиментален подарък за мен. 10 от 10. Какво е това? Мансера. Това е много яка мансера. И отдавна съм нямала мансера. Последно ползвах една червена мансера. Тази е Outline. Мирише на секс. На яко. На лукс. На пари. Добре, подарък е 10 от 10. Я да видим какво има тук. Пони. Нека сега да видим какво пише. Гледай какво става. Честит рожден ден, Ива Иванова. Казва, че човек е голям, колкото ще... Извинявам се. Казва, че човек е голям, колкото са големи мечтите му, а твоите са огромни. Ти си огромен човек. Напълнява се малко. Какво? Ти си огромен човек, който заслужава да изживее и сбъдне всичките си мечти. Благодаря ти. Нека от теб винаги лъха аромата на безкрайността, безкрайната ти енергия и искреност. Обичаме те. Юли, Натали, аз с вас много сте готини. Супер беше. Топ, 10 от 10. Ето сега, кутия пълна с тайни. Първо да прочетем от кого е. Мале, някой толкова красиво пише. Това според мен го е писала Тони. Антония го е писала. Честит рожден ден, бъди вярна на себе си, на пътя, който си избрал, на сърцето, което знае, всяко чудо започва с теб. Нека всеки твой ден бъде повод за щастие и споделени мило. Е много мило и много красиво написана картичка. Между другото, па да си прочети всички картички, написани от хората. Да, обичам подаръци, които са с панделчица, да трябва да разкъсвам, да има очакване. Да мога... Ето за това говоря, виждате ли? Ето сега ще робя. Мале, уникално. Сега ще ви покажа. Аз много обичам фигури и такъв тип статуетки и статуи. Помни ти къде са? Да, ами това съм аз.